Следващите минути наш събеседник ще бъде господин Ивайло Илиев. Той е от гражданската организация, сдружение на потърпевшите от ЧСИ и от съдебната система Солидарност. Добро утро, господин Илиев. Добро утро, господин Димитров. Благодаря, че приехте нашата покана. И аз благодаря, че все пак ме поканихте във вашата телевизия. За пръв път се случва да гостувам при вас. Поздравявам ви вас като телевизия, вашите зрители. Надявам се, че след като това мое гостуване тук, те ще се увеличат многократно, защото единствено на вас ще ви бъде предоставена възможността всички други такива като мен, които са пряко пострадали, по няколко човека да си разказват случките всеки Божи ден, стига да сте съгласни, за да може обществото в България да разбере как действат съдебната система като организирана престъпна група, заедно с всички частни съдебни изпълнители, включително и държавните все пак. И разликата между това, че на мен ми унищожават бизнес за над 200 милиона, разбиха ми семейство, изхвърлиха ми от единствени жилища, от имотите, които притежавах и създавах дълги години, без измама и без лъжа, ще стигнат и до същите хора, които вече имам отдавна връзка с тях, обикновени, нормални граждани, които заради 5 лева изпълнителен лист, издаден от районен съд, примерно в София, събират 382 лева от частен съдебен изпълнител, и то от Самоков. Меко казано, темата е доста болезнена за голяма част от българите, но вие подчертахте, че е унищожен и голям бизнес, и за, във вашия случай конкретно, и вашето семейство, и сте сериозно пострадал, казвате, от тях. Кои са тези тях, да влезем в малко по-голяма конкретика? В голямата конкретика нека да започнем нещата от там. Гражданско-процесуалният кодекс е подменен този, който е прият още 56-та година, с нов 2008 година прият, с цяло нашето влизане в Европа да синхронизираме нашето законодателство с европейското законодателство. Заради договора за присъединяване, нашето законодателство трябва да бъде съобразено с европейското. Затова и приемаме нов гражданско-процесуален кодекс с цел задълженията между дружества, между фирми и така нататък да бъдат урегулирани по съкратена процедура, ускорена процедура. Когато, примерно, някой е ползвал кредит или фактури, или каквото и щете нормалните взаимоотношения в Мобилтел, топлофикации, бързи кредити, заеми и така нататък, да могат да бъдат решавани по ускорена процедура, с цел да не се получават огромни фирмени задължения. Нека да обясним какво представлява за обикновения човек ускорената процедура и той част ли от нея, може ли да се окаже, че не е част от нея? Вижте, нека да обясня следното. Правилата на по гражданско-процесуален кодекс, за да може да си потърсите пари, които ви се дължат на вас, се предявяват пред съда или пред нотариус с покана за доброволно изпълнение. Но към съда човек може да се обърне единствено по два реда. Един е нормалният с осъдителен иск, да осъдите другото лице, че отказва да ви върне това, което ви се полага. Дали са вещи, дали коли на лизинг или предмети и така нататък. Другия ред е заповедното производство в гражданско-процесуалния кодекс, което навсякъде в Европа го има. Има го вече при нас в България. Но то може да се прилага само и единствено за принципно безспорни вземания. Означава, че единият трябва да предостави пари или заместими вещи, включително дори са, това вадят изпълнителни листове за предоставяне на дете с изпълнителен лист. Но само за безспорни вземания означава да няма правен спор. Примерно, вие сте ми предоставили на мен средства по договор, аз съм задължен да ги върна, има основание писмен договор и е определена размера на това, което аз съм получил от вас и ви го дължа към определена дата. Но не мога да ви го изпълна по ред причини. Останал съм безработен, детето ми се е разболяло, както имаше един такъв случай, направихме протест пред Европейската комисия. Баща останал без жилището си, заради това, че е теглил заем с цел да спаси детето си от рак. Заминава жилището му, заминава и детето му. Случват се и такива неща. Не може да го върна. Имам примерно задължение аз, както беше конкретно в моя случай. Не мога да продам жилището, защото то е семейна и имуществена собственост. Има ипотека, има възбрана. Не мога да върна парите. Но нормално, случват се и такива неща.
Описвате жестоки истории, особено трагични, и се чудя тук къде идва границата между това как закона да защити човека, който е останал в... Вижте, границата отдавна е прескочена. Има ли такава всъщност изобщо? Вижте, няма. Просто се унищожават човешки съдби. Няма милост. Няма милост за никого. Включително и това, което се случи с моя съратник, който беше заместник в организацията, Георги. Доведоха го човека до самоубийство и той се самоуби. И го убиха. В другия случай, по мое дело лично, от съдя от Софийския районен съд, Ценов, той, например, докато беше командирован в Софийски градски съд, скочи от деветия етаж или много интересно полетя, вместо да падне на едното място, на другото. Човек, който щеше, срещах се с майка му, разговарях, издирих майка му. Защото човека е бил съвестен, свестен, отличен, отличник. И той щеше, на базата на жалбите, които бях подавал по неговото дело в районния съд, ако се беше прибрал от Софийски градски съд, където беше командирован и беше притискан от председателя на Софийския градски съд Топалов да извършва незаконни дейности, принуждават ги дори и съдиите да го правят това нещо, самоубийство или го убиха. Това, което се случва в цялата съдебна система, това са 113 районни съдилища, около 29 са окръжните съдилища и всичките действат като организирана престъпна група с простички доказателства. Съдебните дела, които се водят по тази ускорената процедура, внасят се фалшиви документи в съда от всички и от банки, монополисти. Институции. Всички внасят фалшиви документи. Ще питате защо? Защото не са отпечатани истинските формуляри. Ще го пита как може да се докаже. Простичко е. Тук и съм ви донесъл. Вижте, нещата вече са сведени до на простичко нещо. Има утвърдена наредба от министър на правосъдието, въз основа на решение на нашите депутати. Той издаде образците, документи и формите и съдържанието във връзка с заповедните производства по основание член 425, с които се утвърждават самите заявления, които се внасят в съда, самите заповеди за изпълнение, които се издават от съдиите, и съобщенията, с които се връчват документите на хората, че са съдени в техно отсъствие. За всички, които ги интересува какво се случва това нещо, наредбата е 55 за съобщенията, с които се утвърждават формата и съдържанието за всички съдилища в страната без изключения. По същия начин и всички съобщения, които се връчват и от частните съдебни изпълнители, са с утвърдена точна форма и съдържание. Под форма и съдържание, разбирайте, това е, показвам на камерата, за да се види, лицето на съобщението, първото, което получава човек, когато е от съдебен изпълнител. Подчертавам, съдебен изпълнител, а не съдия изпълнител. Така. Формата, ей тук отгоре в ляво, пише съдебен изпълнител. Отдолу под него, за държавен съдебен изпълнител, съд, адрес, район на действие и за ЧСИ. Съкратили са умишлено наименованието на ЧСИ-то. Държавен е повече букви, отколкото частен. ЧСИ го превеждат всички. Какво постигат с това? Укрива се, че понеже съда издава на всички, директно изпълнителен лист в производството по член 417, от над 3 милиона и половина дела, 85%... Над 3 милиона и половина. Да, точно така. Чухте ме внимателно. Официалната статистика съм я качвал в моя Facebook профил, преди да ми се затрие информацията за двата сайта, които ги издържах. И миналата година бях останал без средства, абсолютно без никакви средства. Никой не съм молил да ми помага на мен. Въпреки, че съм инвестирал и съм похарчил лични пари за тези години от 2014 година до 2020 година, почти 60-70 хиляди, да. От никой не съм поискал, изгубих информацията за двата сайта. Единия, който беше длъжникът, другия на сайта на Сдружение Солидарност.
132 лева за хостинга и домена. Няма ги. Така че информацията може да бъде сглобена и бъде възстановена отново. Но не е важно какво съм изгубил. Важното е това, което трябва да се направи от този момент нататък. Всичките тези неща, за които ви казвам, дългите ми войни, 2018 година и 2019 година, организациите, които създаваха и се провалиха заради адвокатите, организирахме въз основа на петиция, издадена от Сдружение на потърпевщите от частните съдебни изпълнители и съдебната система Солидарност, беше регистрирано дружество в обществена полза, не в частна полза. Аз като инициатор и създател на третата организация, за да има тежест, бях само член на управителния съвет, не председател на дружество, заместник-председател беше адвокатката Светла Миланова тире Христова. Беха привлечени общо 6 човека адвокати при учредяването на тази същата организация. И по техни препоръки в устава го бяхме заложили отчудващо 5 лева встъпителна вноска и 20 лева членски внос годишен, което означава по едно автобусно билетче на месец. Това беше провал на цялата организация и второ предателство на адвокатите. Но въпреки това бяхме 2018-2019 година в Брюксел. Лично в комисията по петициите, моите изказвания могат да се отворят и се видят там. Ще се появат отново в новите сайтове, които ги имаме. Там бяхте приети от, казвате, комисията? Комисията по петициите, начало с председателката Долорес Монсерат и заместник-председателката Тетяна Жданок. 2018 година бяхме 5 човека. Там, от които бях, водех аз и още 3 адвокати. Единият Владислав Янев, другия Светла Миланова и известният измамник, адвокат от Варна. Извинявайте, при мен нещата са просто. Аз ви разбирам, просто даваме право сега... Квалификациите, да, носи отговорност за всичко това, което съм го казал. Аз съм на такъв човек. Когато заявя нещо, съм готов да го докажа в съда. Например, след като се прибрахме оттам, 2020 година пристигна комисията по петициите, цялата, начало с председателката Татяна Жданок, заместник-председателката Татяна Жданок, Долорес Монсерат, още двама румънски депутати, един от които беше Кристиан Тереш, и трима български депутати, да не им изборявам имената, за 3 дни посещение, изнесено посещение на място в държава членка, пристигнаха тук. Имаха срещи с Висшия съдебен съвет, с Камарата на частните съдебни изпълнители, с омбудсмана, с банките и включително министър на правосъдието и така нататък. Резултати? Резултата беше фалшив доклад, който беше занесен в Брюксел, понеже се размятаха малко куфарчета. Долорес Монсерат, председателката, беше член на Европейската народна партия. Укри се какво става. Имахме изслушване в Дома на Европа. 3 часа и половина петициите и петиционерите, които се бяхме събрали, бяха подадени общо 27 петиции. Да, но обществото не знаеше, защото и аз не знаех много неща до този момент, поради това, че бях подвеждан от самите адвокати. Например, да се върнем отново към тези документи, които доказват нещата. Формулярите. Поканата за доброволно изпълнение е утвърден формуляр. Трябва да е отпечатан обаче на печатница на един лист хартия, защото отпред има съдържание утвърдено от министъра, отзад на гърба има разписка. Тази разписка. В нея точно по средата пише, когато вие трябва да получите документите, трябва да се подпишете на такъв официален документ, попълнен съгласно изискването на закона. Но тук пише с големи букви, ето мога да ви го дам, да го прочетете вие самия. Пише ли с големи букви почти под средата, върнете този екземпляр на съда веднага след неговото съставяне. Видяхте ли го? Само секунда, да. Така, ето го показвам. Ето го тук с големите букви, подчертано. Не знам дали се вижда на камерата. Добре, няма значение, показвам гърба на, ако може, камерата. Ето го, показвам самия утвърден формуляр. Това е разписката, която всеки трябва да получи на поканата с добро изпълнение, преди да се пристъпи към принудителното изпълнение. Преди принудителното винаги има
по закон покана за доброволно изпълнение. Да. Но това е нормалното взаимоотношение към хората, които дължат, независимо, че е приключено дело в съда. За да се върне този екземпляр на съда, означава, че е издаден от съда, нали така? А пък е официален документ. Именно. Но как ще върнеш документ, който е не е съставен от съда? Показвам ви фалшив документ, който е издаден от частен съдебен изпълнител. Всичките в цялата страна, без изключение, са в такъв или подобен вид. Сравнявам двете неща. Ето ги пред камерата. Нали ги виждате? Едното е официалният документ, другото е съставен от частния съдебен изпълнител на негова бланка, нямаща нищо общо с официалната бланка. Документът отляво на зрителите се пада. Ето го. Да, сега този документ, който е на екран. Този документ е гитивен. Този документ, всеки, който го е получил, аз съм получил точно такива 17 на брой. Легитимни ли са? Нито една не е легитимна, поради простата причина, че утвърдения образец, на който се казва, че има два вида, частни и държавни съдебни изпълнители, също се укрива от тези самите фалшификатори. Човек, който подменя документ, съдържание на официален документ, как мога да го нареча, освен фалшификатор? Ме той има състав в наказателния кодекс за документи с невярно съдържание. Да. Или невярни документи. Защото ето го и това същото нещо, което казвам за вас. Има един много важен въпрос, който трябва да ви задам. С това приключвам само. И казвам защо. Защото вие представяте пред нас, меко казано, разтърсващи. И те са трагични, що се отнася до съдбите на някои от хората, които споменахте. Много тежки случаи, но в интернет пространството и в публикации аз виждам и видях в вчерашния ден, когато се подготвях и за нашия разговор, видях публикации, които пък обвиняват вас, че сте завличали жертви на частните съдебни изпълнители. Как отговаряме на това? Защото съм сигурен, че някои от нашите зрители ще видят тези информации. Вижте, всичко това, което се пише за мен, нещата са простички и ще протекат по много прост начин. От днес един мой терен, който е собственост на дружеството ми и аз го стопанисвам, пада се на Резбарска 35, парцел 15 декара, ще бъде щаба на Национално освободителното движение, което водя, и приют за бездомници, останали без дом. Там ще има и екип от хора, които ще бъдат привлечени, за да преглеждат документите на всеки, който може и иска да получи информация, дали е прав или не е прав, дали са му съдебните документи официални. Това, което ви казвам за тези документи, включително утвърденото, което е на гърба на всеки на поканата, всеки може да си го изтегли от брой на Държавен вестник и да си го свери на място. Най-елементарното нещо е, пише на всичките, вие сте осъден. Как е осъден, като никой не е присъствал по своето собствено дело в съда? Никой не му е дадена възможността да се защити пред съдията. Това е основно конституционно право. Да. Как така се случва? Ами простичко. Казах ви, организирана престъпна група на всички съди в съдилищата. Например, Гражданско-процесуалния кодекс, за да чуете разтърсваща информация, е гласуван в брой Държавен вестник от 02.02 на 25 януари е променен Гражданско-процесуалния кодекс. Вече съдебните заседания, влизащи в сила от юли месец на година, да се провеждат при закрити заседания. Сиреч без присъствието на хората. Но, ако вече се променя да бъдат закрити, изниква въпроса до момента защо не са открити. Защо аз и другите като мен, над 3 милиона българи, не бяха призовавани в съда по тяхното разпоредително заседание, за да може, както има покана за доброволно изпълнение, всеки да има право да си прегледа документите, които са внесени срещу него. Всеки да има право да се изкаже пред съдията. Все пак е разпоредително заседание, а не заповедно заседание. На разпоредителното заседание всеки има право да извади своите доказателства, да знае, да не че има измама. Много измами минаха. Включително това, което ви цитирах за изпълнителни за 5 лева. Издадено от официално от Софийския районен съд и образувано изпълнителното дело при частен съдебен изпълнител в Самоков. Кво общо има частния съдебен изпълнител в Самоков, когато има държавни съдебни изпълнители към всеки районен съд в страната? Трето. Във всеки един районен съд, лично проверено от мен и в Лом, и в Видин, на вратите на съдебните изпълнители пише съдия изпълнител. Това е чиста измама.
няма съди. Съдиите са с черните тоги. Да, така е. Така е. Огромен разговор. Господин Димитров, само да кажа следното. Това, което призовавам за приюта за бездомниците, всички, които страдат, всички, които искат да се обединят и да пуснем петицията, с която да се спре незабавно веднага воденето на дела в съда срещу всичките тези като нас и като мен, пострадали до момента. Да се премахнат частните съдебни изпълнители, като се доказва за всичките измамите им. Никой няма право да преправя документи. Трето, да се промени гражданско-процесуалния кодекс от Народното събрание, за да стане ясен и непротиворечив. Да пише, съдът разглежда заявленията в открито съдебно заседание. Да мога да си видя и аз самото заявление. Безспорно са много важни нещата, които предлагате и за които настоявате. Телевизионното време е жестоко и ограничено. И предлагам да продължим този разговор в следващи наши предавания, за да можем наистина да разясним ситуацията. С тази оговорка, че всичко, което разказахте, е доста разтърсващо, ще продължим да го следим и да говорим за него. Предлагам да приключим и днешният ни разговор, тъй като отново времето ни ограничава. Аз пък ви благодаря, господин Илиев, че бяхте тук и говорихме по тези важни въпроси. Оставам на разположение. Аз с моите съратници и съмишленици от страната да изнасим всичките тези факти, да бъдат канани и други, когато едно е да говоря аз, друго е всеки от тези, които ви бъде предложен като списък. Така е, ще продължим. Множество хора да си носят документи.